първо инвестираш в себе си. Ако нямаш достатъчно пари, за да можеш комфортно да инвестираш в акции и крипто, без да го мислиш много-много на къде ще ходи пазара в скоро време, то спри да гледаш чартове на акции и на крипто. Започни да мислиш над практически начин да вадиш повече пари. Професионални курсове, които ти подобрят конкурентоспособността на свободния пазар на работна ръка. Продигане на въпросът за по-високо заплащане пред работодателя ти. Начини да разшириш или оптимизираш бизнеса си. Започване на допълнителна втора работа. Знам, за някои хора това е тяло табу. Аз да не съм от третия свят, тук да почвам втора работа. Напълно нормално. Хората в щатите има, които работят по три работи. А са в щатите. Първо инвестираш в себе си. И това е моя, нали, как да кажа, свободен превод на този твит. Който много ми хареса. If you don't have enough dollars to comfortably invest in stocks and crypto, stop looking at stocks and crypto. Start looking for practical ways to make more money. И това го покривам заради този коментар тук отдолу на Венци Захарев, който каза: инвестирането е за хора със свободни пари. Ма какво означава свободни? Означава следното нещо. Платил съм си найема или ипотеката, или нямам такава. Платил съм си тока, водата, сметките, интернета, телефона. Платил съм си храната, платил съм си излизанията, че даже съм и пътувал и всички нужди са ми задоволени. Да, не караш ламбо, ма трябва ли да караш ламбо, за да се чувстваш добре? Ако отговорът е не, не ми трябва повече пари, за да се чувствам добре, значи имаш свободни пари. Това са свободните пари. Означава, че нужди са ти задоволени, означава, че да инвестираш допълнително в себе си вече няма толкова голям ефект и това вече са свободни пари. Защото иначе комуш свободни пари и ако можеш да инвестираш себе си някакъв курс или нямам с какво, да, това е първото нещо, което направиш. Та, не те познавам, Пламене, ама ева за тази мисъл, личи си, че си умен човек. Много хора казват, влизам в апартамента, продавам колата, жената, ма не е това начина. Разумният начин, хубаво е това, че ти вярваш в биткоина и въпреки това стоиш за тази мисъл. Че нямаш ли достатъчно финанси да инвестираш спокойно, по-добре не го прави. Посети YouTube каналът ми Пламен Андонов. Пишеш го в търсачката и веднага ще излезе.